дал тук, защото много те загребва и не ти познава да седиш малко. Тук малко неудобно ще ти я направя. Ама ще ти стане по-лесно. Виждам, че се много е стигна. Се почувстваш малко по-свободен. Ето, отгоре ми е свободно, отдолу на краката ми. И там ще почнем да се притискаме. Сега, като излетиш малко, ще увисни, но пък няма да те загребва, защото сега самата сбруда те загребва и ти дига краката твърде рано. То ще ти е по-добре. Нали? Да. Чувайте много си за плоти дни, сега ще има си почти... За първ път сяда. Кратко надало. Може да бъде тук. Сега дай крачка назад. Като има вятър, винаги работи с отпуснати върху. Много потърпно да бъде. Така, крачка надало малко. Сега не дърпи, не дърпи. Внимавай, винаги като има вятър, рязко се напълва. Дай крачка наляво, нека се отпусне лявата страна. Така. Така. Готов ли си? Мисля, съм готов. Пусна ли камерата? Да, пусната. А тя пусната, добре, да. Ще видим, че нищо не мига. Готов? Не, виждам, а колкото е. Ръцете настрани. Айде, давай напред мощно. Контрол. Горе ръцете, горе ръцете, горе ръцете. Отпусни малко. Отпусни право. Е, може напред. Спанахме друго. Спокойно. Държам. Много бързаш да го напълниш. Когато има вятър, по-плавно се тръгва напред. Сега, чакай, че оправя крилото. Само управлението. Без акула. Без акула. Ела насам. Не се дърпе. Не се дърпе. Колко по-мо се дърпаш, колко по-мо ще дърпа. Така, крилото е готово. Хвани си акула оттам. Добре. Дай крачка назад. Крачка назад. Да се отпусни. Не, ти като го отпускаш, то някак да се дърпа. Сега, по-плавнишко ще направим, не ти да тръгваш от толкова ряз. Нека тежестта да те движи напред, но без излишно усилие. И по-спокойно, по-плавно даваш контрола. Не се вторачвай в него. Погледа нагоре, само един, само да видиш. Да, цяло е. Точка. Гледаш напред и вече се стараш да го усещаш. Ако те тегли наляво, крачка наляво. Ако те тегли надясно, крачка надясно. Плавно и спокойно. Айде, давай напред. Контрол. Контрол, ръцете горе, напред погледа, тичай. Тичай. Браво. Напред гледай. Наляво сега към триъгълниците, плавен завой. Не дей да се държи за коланите. Гледай само напред. Крилото вече сме го погледнали, то няма да стягне. Погледа напред. Леко надясно. Гледни чорапчето за вятър на туфата. Виж какво показва и се да ориентирай срещу вятър. Леко надясно, дясно още, още дясно, още дясно, още дясно. Дясното управление издърпай, дясното. И дърпай за кацането.
спираш. Браво. Супер, дърпай управление. Браво. Виж всичко като е плавно. Ръцете горе, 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 ръцете. Стирачки, дърпай стирачките, дърпай стирачките.